И здравейте, пичу, чучу, съм Апи8 и днеска с Косна ще теглим победителя от giveaway на CSGO. Така, аз нямам системата за giveaway, но Косна я има и той сега ще изтегли победителя. Ето вижте кои са участниците. Така, тези много хора събраха. Айде сега Косна изтегли победителя. Косна. Победителя е... Ачиреса! Ачиреса. Я ви платя. Да, Ачиреса в коментарът CSGO. Я го трябва да я засъравнирал, да я харесал косопе, да го изпределил и да написал коментар. Виждам, че написал коментар. Сега да видим лагна. Много лагна. Така. Извинявам се, лагам, много лагам. Така. Това е моя канал. Значи, абонирал се. Видях, че се е харесал, защото беше един от първите харесали. И само... Да, и той се е абонирал за нас. Добре, значи Ачиреса е победител в giveaway за CSGO. Поздравления. И ще ти напиша в Skype какво точно да се изясним за доставката на играта. Skype ми ще напиша в YouTube канала. Ако не ми звъниш ако не ми пишеш до една седмица, ще теглим нов печеливш за CSGO. Защото ако не ми пишеш. И това беше за днес. Аз бях Апи8. Говоря така, кажем поздравления. Да. Сега да ви харесат клиповете. Ако искате да снимам някои други хорор игри, някакви игри просто. Кажете какво да снимаме, за да се абонирате. Да, и това е за днес. После ще има клип може би на Survival или на Survival Games или на някаква друга игра. Благодаря.